Сега ще чуем много интересни неща. Ще говорим за 3 чуждестранни семейства, 3 различни култури. Ти можеш да започнеш по твоя начин. Hello! И аз ще продължа с корейчи. Тестинг. Hello. Bonjour! Аньон하세요. Здравейте, хора! Тук сме с 2 мои приятелки и ще си говорим днес по една много интересна тема за многоезичните деца. Подготвили сме интересни въпроси и сега ще ги оставя да се представят. Здравейте, аз съм Клоуи и съм учителка по английски език в град Своге. Аз съм от Англия, родена съм в Лондон и съм на 26 години. Работя с ученици на всички възрасти. Имам собствен бизнес, при което преподавам уроците по английски. Тя се казва Нова English. Работя в град Своге, както и онлайн с клиенти. Здравейте, аз съм Гери, както и 2 мои приятелки, работя като учител по английски. Работила съм в България, в София, а в момента живея във Франция, където също съм учител по английски в училище. Аз съм си от София, живяла съм в Корея, работила съм като преподавател по английски и аз, но в момента съм в почивка, обучавам само Дамин. Да. На 3 езика. Аз на 2, третия е за баща му. Ние сме се събрали тук и темата е нашите деца. Можете ли да ми разкажете кой колко деца има, на каква възраст са, как се казват? Аз имам 2 момиченца. Едното е на 4 годинки, другото е на година и няколко месеца. Мъжът ми е българин, но както вече знаете, аз съм от Англия и говоря и български, разбира се. Много добър български. Да, много добър. За първи път чувам англичанин, който да говори така. Мерси. Никой нямаше да разбера. Ако те срещна просто е така, нямаше да разбера. Ние се запознахме на гарата в град Своге и каза, че говори английски и аз му казах и аз говоря английски и как така? Защото съм от Англия. И той само така ме погледна и вика, как може да си от Англия? И дори трябваше да му покаже личната карта. Еха! За да ми повярва, че съм англичанка. Кога дойде в България? Преди 13 години. Значи си била На 12. Значи аз имам един син, той е на 7 години, той е един, но е като 2 деца, заедно, постоянно говори, нон-стоп. Независимо на какъв език, дали е на френски, дали е на български, понякога употребява руски думи, понякога английски, понякога прави изречения на френско, българско, английски. Съпруга ми е французин. Живеем заедно във Франция, в Южна Франция. Той също е учител като мен, но не по език, той е по математика. Вкъщи използваме и 3 езика. Понякога дори ми е много трудно, когато се върна от работа, да говоря френски, защото съм изключително уморена, когато по цял ден говоря само на английски, ми е трудно изведнъж да превключа на френски. Но има и моменти, в които говоря на френски, а съпругът ми отговаря на английски. И аз тогава му задавам въпроса, защо ми говориш на английски? И той, по навик. А колко време сте във Франция? От 10 години сме там, но много бих искала също да живеем известно време и в България, в София. Той много харесва България и много харесва София и аз много се радвам също, че и нашия син е много доволен тук и че си има приятелчета тук. Както съответно децата на моите приятелки, има и още една приятелка тук, която също е дете от смесен брак между българин и рускиня. Аз говоря английски, български, френски и руски. Усещането е, че техния английски е по-добър от моя. Ти говориш 15 езика, така че мисля, че това няма значение. Обожавам, когато коментираме различни синоними от смесени между английски и български, подреждане на фрази в нашата чат група, която се нарича
teachers. Да, ние си имаме cool група. sunglasses. Yes, exactly. Имаме си група и там си обсъждаме всички такива неща за езици и учителски разни интересни случки. Така, аз живяла съм в САЩ 8 години като по-малка и така говоря съответно и английски с американски акцент, както се смеем в нашия чат, нали? Че сме различни. Тя говори с английски. English. Точно така, British English. Аз съм American English. Ти си нещо смесено между двете. Да, аз съм нещо смесено между двете, което не е хубаво, но съм изключително внимателна с моите ученици. Когато преподавам уроците, винаги давам двата варианта на учениците, за да си изберат кой е техния по-приятен или по-лесен вариант. Моите ученици знаят, че преподавам британски английски, но доста често, понеже учат английски в училище, има нали, различни... Да, даже както и при Гери, доста често ги смесват американския и британския и аз обичам нали, да им казвам кой е британския вариант на думата, ако казват американския вариант. Ако пишеш в американски стил, трябва да си продължиш цялото есе или цялото изречение в един стил. Нали, ако говориш, също е хубаво да се придържаш към единия вариант, но не е фатално, разбира се, ако се смесват. Кои езици говори свободно? За свободно мога да кажа български и английски. Корейския още не ми е съвсем на свободно ниво, обаче се оправям. Така да го кажа, като бях там, се оправях с ежедневните неща. Както аз с френският. Имам едно дете, Дамин, на 4 години. После се надявам да можем да покажем и децата, да кажат и те нещо. Преминаваме към трети въпрос. Опиши ситуацията на многоезичното си семейство. Кой говори кой език? Кой метод следвате във вашето семейство? Дали е един родител, един език, дали говорите само на един език в семейството или смесвате пък всички езици и кога? Почти споменах нещата, значи вкъщи съпруга ми използва английски, френски, аз използвам английски, френски, български, понякога, когато сме на ваканции, и руски, и синът ни използва всички възможни варианти на езици в къщи и извън вкъщи, с които може да се справя. Кой какъв език използва към него? Когато съм по-ядосана, използвам български. Иначе, нормално, когато сме навън, използвам и френски, и български, а когато и баща му е там, използвам френски, също, ако е за нещо общо, за да разберат всички. В моята къща говоря аз на английски с децата, като мъжа ми говори на български с тях. Но доста често се случва, като сме двамата заедно, ако, примерно, голямата ми дъщеря София, ако тя реши нещо да се обръща към него на английски, той говори на английски и отговаря на английски. Същото и с мен. Може да се обърне към мен също на български и аз пак отговарям на български. Просто зависи от ситуацията. Когато сме на семейни партита, събирания, нещо, основно на български. Но когато сме аз и децата сами, на английски, както и с моите родители, понеже те не говорят български език, те общуват с тях на английски. Метода е един родител български, един родител английски. Да, при мен се е случвало също и да смесвам и изреченията. Да, в едно изречение всичките езици. Да, смисъл не. Започвам на френски и завършвам на български. Да. Но рядко се случва, но се е случвало. В принцип, при нас често се случва това и с София. Някой път не може да се сети какво иска да каже и казва едно изречение на български и последната дума на английски. Така. Чудесно. Това е както варианта на сина ми, когато яде и като започва изречението: аз свърших с вечерята, аз е на френски, свърших е на английски и вечерята е на български. Я го кажи сега, както той ще го каже. Je finished
вечеря. Добре, готина. Ама важното, че се разбираме. Точно, да. И може би интересното е, че само ние си се разбираме, т.е. някой, ако ни слуша отстрани, ще каже какво. Да. При нас горе-долу се придържаме към един родител, един език, но от известно време, може би вече година и половина-две, аз вкарах и английския в ежедневието ни, като в началото Дамин започна да проявява интерес, да се чуди ние какво си говорим, и защото ние с Джей си говорим на английски, когато сме заедно. Джей му говореше изцяло на корейски и сега почти изцяло на корейски. Аз му говорих на български. Ние заедно, като бяхме, си говорихме на английски. В момента, в който той прояви някакъв интерес да разбира и да се включва в нашите разговори, започнах маничко и английски. И в някакъв момент той прояви много пък силен интерес към английския и започнахме под формата на игра, когато, примерно, количките говорят или понитата говорят или играчките говорят, т.е. не сме ние, говорим на английски. Защото пък и такива филмчета му пускам да гледа на английски и оттам си правиме, нали, сценките с игрите. И така малко по малко той пък реши, че иска още повече на английски и започна да говори в ежедневието на английски, в зависимост от настроението. Да, значи бяхме на ресторант заедно и аз, нали, присъствах на факта как баща му говори на корейски, а той му отговаря на английски, на американски английски, с страхотен акцент, страхотен американски акцент. И беше много сладко. Той по същия начин прави понякога такива смесени изречения, където започва на български, завършва на английски, или започва на английски, завършва на корейски, или смесва и трите езика в едно изречение, в зависимост от ситуацията. Да. Или в момент, в който пък трябва и на двамата нещо да ни говори. Така че, да, горе-долу се придържаме към един родител, един език, но пък смесваме, като сме заедно. На каква възраст за първи път децата се запознаха с езика в държавата, в която живеете? Тоест, при теб във Франция, при теб в България. И как? Дали е било в къщи, дали е било в яслата, детската градина, или чрез игра с приятели, или чрез телевизия? При нас Макс, тъй като е роден във Франция, е започнал с френски език първо, и тъй като там децата започват в яслата от 6 месеца, френски беше най-използван от него, но аз бях малко притеснена, свекърва ми французойка още повече, че детето започна по-късно да говори. Съответно тя изпадна в потрес, че може би е така, защото аз съм говорила на детето на български и не трябва, защото нямало да научи френски, което естествено. Моите приятелки знаят, че това е невъзможно, че няма никакъв проблем. А колко по-късно? Ами, не си спомням точно, но като сравняваме с неговите приятелчета в яслата, той говореше не чак толкова много. И в последствие беше ясно, че той като е, както казваме на френски, билонг, двуезично дете, в последствие триезично, е съвсем нормално то да започне малко по-късно. Да. И то стана така, че той не говореше, изведнъж проговори и на двата езика с цели фрази, изключително правилни от граматична, лексикална гледна точка. Да. И учителите в яслата и в детската градина бяха много приятно изненадани. Да. И аз също като майка казах си, Значи при мен, все пак аз говорих на голямата ми дъщеря, нали, основно на английски в къщи. При мен на 2 годинки започна ясла и в този момент повече наистина говориш английски, отколкото български. Знаеше няколко думи на български, но не е достатъчно да направи изречения. И може би на ти месеци свикна и започна да прави вече изречение на български. На 2 годинки си е правила изречение на английски. На английски и след това, като вече горе-долу месец и половина макс, вече започна и на български да общува повече с изречения, а не само с думи. Малката все още е малка, за да мога да коментирам. Да. Аз си чух, че вече започна да употребява думички. Ай само на годинка, така че... Да.
което Да. си е доста бързо, да. Да. Любимата дума на малката е yeah. А на голямата е no. Или на български не. При Дамин първата думичка беше не. Първата дума беше или не, или апа, което е татко на корейски. Тоест... Сега като ти каза за това, май на Макс беше нещо от типа папа, Да. което е, нали, на френски татко също. Да. Да, И нас точно. беше тата. Да. Сигурно не съм запомнила, защото щом не е мама, съм решила, че не е чак толкова важно. Точно. А първата им дума беше татко или мама? Кое казаха първо? При мен татко, да. Да, и при мен беше папа. При мен беше апа, така че сме единодушни. Мен Първо тата. са говорили за татковците си. Ами те като не са постоянно в къщи. Да, ние сме... Липсват им повече явно. Да. Точно, Да. точно. Той първо каза апа, след това каза не и оттам нататък повечето думи бяха на български, но смесваше и някои корейски. И при него беше горе-долу по същия начин, както описа Гери, до към 2-2,5 казваше само думички. И аз се чудих, защото имаше момиченца в градинката, нали, като ходихме, той още тогава не ходеше активно на ясла, те си говориха с цели изречения и аз се чудих кога ли ще проговори той с изречения, обаче изведнъж някъде към 2,5, около 3 годишен, като започна цели изречения, ама все едно голям човек ти говори с Абсолютно. произношението, с граматиката, с Точно всичко. така. Да. И тогава беше, нали, целите изречения на български, на корейски по-кратки, по-лесни неща и думички. Английски още не го беше включил. При нас обратното. Английски Да. беше по-подробно, Да. български по-кратки изречения. Да, а при теб може би Ами при нас беше френския. френски. Да. Българския го започна, той все още не говори български изцяло. Да. Знае само няколко думички, фрази, Но всичко разбира. Но всичко разбира, Да, всичко да. разбира. Значи при нас двете всъщност по-силно е било майчиния език, докато Да. при теб по-силно е било това от средата. Ами да, защото за разлика от вас, аз тръгнах на работа след 6 месеца. Това щях да кажа. Да, и просто нямаше кой да разговаря с него на български. Явно езика, който най-често го чуват, което е логично, езика, който най-често чуват и на който най-често се случва всичко около тях, е водещия. Да. Да. Промени ли се предпочитанието на език на всяко едно от децата във времето? Тоест, в началото да са искали да говорят повече на един език, после в последствие на друг. Значи, както вече казах, при нас в началото повече на английски. Обаче, сега като ходи на ясла, повече предпочита на български. Да. Като знае с мен, че ако аз си говоря на английски, тя ми говори на английски. Ако и говоря на български, ще ми говори на български. При нас, дори нещо, което забелязвам с нея, е, тя има, не знам, инстинкт ли е, усещане ли е, не знам, но когато някой българин и говори на английски, тя усеща, че той не е англичанин и му отговаря на български. И същото е и с англичанин. Давам пример, да моите родители знаят български, нали, не на такова ниво като при мен. Знаят няколко думи и като и казват нещо на български, София се хили, каза ха-ха-ха и почва на английски. Помниш ли историята с баща ти, когато й беше казал веднъж нещо на български и тя му беше казала на английски: дядо, толкова си забавен. Да, you're so funny. При Дамин общо взето, като беше по-маничък, се придържаше към това. Баща му говори на корейски, той му отговаря на корейски, нали? Корейските роднини му говорят, обаче сега нещо какво е решил, ето както Гери каза, баща му говори на корейски, той отговаря на английски, просто защото знае, че баща му ще разбере английския и в момента му е по-лесно. Да. Обаче, когато сме в Корея, той беше привключил изцяло само на корейски. Да. И беше решил, че ние сме в Корея, значи говорим корейски. Сега сме в България, значи говорим на български. И просто не толкова самия човек, който му говори, ами
може би мястото, средата. Адаптират се, да. Да, да. За мен това е същото. Дали е човека, дали е държавата, дали е града. Да, да. Нали? И като че ли в момента даже изпитва някакъв, като че ли малко като срам, да говори на другия език пред други хора, които не го говорят. Да, ако някой му каже, кажи нещо на корейски, няма да каже. Както в Корея, като му казваха, те като разберат хората, много му се радваха възрастните, кажи нещо на български. Не иска. Да. Не иска. Въпреки, че може. Има това усещане все пак. Да, може би. Да. Просто не е към... Не е към човека. Толкова към човека, ами по-скоро към мястото, да. Ами да, ето примерно, както ти казах, вчера ходих да купят банички, закуски някакви сутринта и съпругът ми казал круасон. Нали, круасан. И съответно синът ни веднага го е поправил и казал не, един круасан, моля. Тоест, той смята, че човека отсреща няма да разбере, ако не се каже най-правилно на български език, нали? Да. Което естествено, че ще разбере, защото думата круасан, тя е такава световна, всички знаят. Обаче той смята, че човекът отсреща, той каза, господина не можа да разбере какво каза баща ми и аз му казах на български и тогава той разбра. Да, правилно. Те превеждат. И е много смешно, когато примерно Дамин каже, и дори за баща си, нали, защото баща му не разбира толкова добре български, не може да си комуникират, като каже, той няма да разбере. Нали, няма смисъл да му казвам, да му обяснявам, той няма да разбере. На мен ми е също много приятно, когато Макс ме коригира с френския, което обожавам. Да. Така че, защото той е чувал, че баща му ме коригира и той също ме коригира и на мен ми е много приятно така. Да, защото така пък ти се научаваш. Аз като бяхме в Корея, питах Дамин да ми обяснява думи на корейски, защото в един момент той, ходейки на детската градина, дръпна много повече от мен. Да. Дето съм учила, 3 години, срам. Той за 3 месеца говореше по-добре от мен. И в някакъв момент аз му казвам, не разбирам какво искаш да ми кажеш, може ли да ми го обясниш с други думички или да ми покажеш, нарисуваш така, и той обяснява, но в някакви моменти, точно като някой тинейджър, нищо, нали, няма значение. Не. И на мен ми се е случвало също няколко пъти, а понякога ми се е случвало не много пъти, но естествено, което е нормално за мен, защото аз нямам време да уча френски, тъй като по цял ден съм само с английски. Да. И понякога той като каже нещо и аз преди му казвах, викам, не знам тази дума, което наистина беше вярно. Да. И той ми обяснява, нали, например, това е когато примерно за думата повръщам. Например, слаб. Чудесен пример избра Гери. Добре. И, например, и той казва, когато се наядеш много и храната тръгне да излиза от устата ти. И аз, окей. Тук ще има емотиконка, нещо, стикер, че ще има. Да. Но да, той е по-голям и може по-така да обяснява, докато Дамин се нервираше в един момент, вика, защо не я знаеш? При теб децата, те осъзнават, че ти говориш и двата езика. Има ли някакъв такъв момент, където те ти обясняват нещо, ма то какво ти обясняват, ти си говориш български? Не. Не. Защото при нас аз говоря български и английски. Има момент, в който аз обяснявам на София, примерно някаква дума е чула, дори няма значение дали по английски или български, и ме пита какво значи еди какво си. Да. И аз си обяснявам, и казвам и превода. Дали е на български, дали на английски. Да. Те, когато са още малки, имат нужда от това, както примерно аз коригирам също Макс, като използва по-детски думи или думи научени от улицата, което мен като педагог ме потриса. И дали Гери е против жаргон. Да. Сленг, жаргон. Да, моите деца говорят жаргон. И ние също. И си ползваме жаргон на всички езици. Аз не. И постоянно го поправям с коректните синоними
ми. Промени ли се предпочитания език на Макс в даден момент или си остана... Не, той винаги си е бил предпочитан френския, защото е роден и защото му е най-лесен и защото Да, го използва нон-стоп. да. Докато при нас първо Дамин предпочиташе мъничко повече български, след това като отидохме в Корея, рязко това се промени, започна да говори само на корейски, предпочиташе само корейски и като се върнахме сега в България, това пък отново много рязко се промени и сега предпочита български повече, а когато не ходи на детска градина, както в момента доста дълго време, предпочита пък английски, защото вижда, че така си говорим вкъщи. Колко бяха големи децата, когато започнаха ясла или детска градина? Първото им сблъскване с приятелчета, връстници. Ами при мен, както казах в началото, на 6 месеца. На 6 месеца. При теб? При мен на 2 годинки. На 2 годинки. Дамин започна също почти на 2 години беше. Да, без 1 месец. Да, без 1 месец, нещо такова и тогава ходи за 2 месеца на ясла. Каква ясла или детска градина или училище в случая избрахте и защо? Дали е частна, дали е държавна, дали е английска или с някакъв друг език или си е стандартна? Ами той е бил в държавна ясла, в държавна детска градина и сега е в частно начално училище. А защо избра? Ами защото в частното училище децата са много по-малко. Разбирам, да. При мен в държавно. В държавна детска градина. Да. Чудесно. А защо? Защото Нямаме ние живеем в такъв район, нали, живеем и близо до София, но за мен няма значение, може би просто защото си е, нали, българска среда. Аз примерно не съм претенциозна относно да бъда в английска част на детска градина, примерно. За мен е важно, нали, да си има с кой да общува, няма значение дали ще е на български или на английски. При нас ние започнахме в частна само и единствено, защото нямаше места в държавна и си кандидатствахме както беше бебе, аз съм пуснала, нали, да кандидатствам, но не ни приемаха за ясла или беше просто много далече и затова започна в частна, но бързо сменихме към държавна, като ни приеха. Гледахме и частни, между другото гледахме една, която беше сравнително наблизо, английска, просто е така от любопитство, но беше много скъпа на месец, една месечна заплата и то не е лоша заплата. От друга страна пък не ни хареса идеята, че те говорят правилно там, но говорят с акцент. Да. И при условие, че ние можем вкъщи да го научиме да си говори без акцент и то се случва без реално да седне да учи, така от само себе си, решихме, че няма смисъл. За мен акцента също е част от езика. Естествено. Да. Значи във Франция държавните начални училища са принципно по закон трябва да има часове по английски. Да. Минуса, който е там, а плюса, който е тук е, че в България учител по английски е учител по английски, начален учител по английски. А там учителя по английски е учителя, който по собствено желание преподава на децата английски. Сериозно? Което, за съжаление, има учители, които не знаят английски, съответно децата в началното училище не учат английски, или има учители, които са много мили, всеотдайни, нали, опитват се да научат децата на английски, но примерно е с доста грешки, нали, няма въобще да говорим за произношение и така нататък. В частното училище на Макс не знам кой преподава английски. Да. Той общо взето казва думите окей, но той ги казва окей, защото по-скоро ги е чувал от мен. Но има и думи, които, както любимата ни фраза "О май год", нали, което ми е много трудно, нали, да го изкорениш, няма как. Просто се надявай, че ще научи и двата варианта. При нас най-смешното е, когато примерно е с дядо си и дядо му реши да го учи на английски. Сега дядо му говори английски, обаче си има български акцент от всякъде и примерно го учи на зелено. Как е зелено, Дамин, на английски? Green.
И след това Дамин идва и мен ме поправя. Не се казва green. Трябва да кажеш green. Това е правилното, дядо каза. Дядо каза, ти не го произнасяш правилно. И имахме някакъв такъв период, в който му обяснявах. Различните хора имат различен акцент. Дядо има акцент, защото е учил английски по-късно, нали, така. И вече той поправя дядо си. Да. И дядо му повтаря след него и дядо му се опитва така и той да... Ние също имаме такъв момент с София, само че при нас е за български език, при моите родители. Баща ми каза нещо на български и тя се хили и казва не е така. Или директно, нали, му казва думата на английски, за да си знае той, че трябва да говори на английски, защото той знае, нали, само английски и много малко български. При нас дядо каквото каже е абсолютно правило от всякъде. И при нас е така също, защото има случаи, в който тя се прибира вкъщи и казва, дядо каза еди какво си и щом така каза дядо, значи това е. Няма какво да спора повече. Точно. Дядо каза. Да, това е съвсем нормално. При нас не е дядо каза, е баба каза. Баба каза, еди си какво. Не е правилно, не е така. Баба каза, не е така. Както Макс каза, нали казвам нещо на френски, той ме поправи и каза, но е нормално, тя и баба каза, че не говориш добре френски. Очаквам аз да чуя тези думи понеже свекърва ми така, нали, мисли, очаквам скоро да чуя от Дамин преведено, нали? Бях чула от някои от видеята, които ти беше направила с нея, че тя съвсем нежно, нали, подчерта, че е хубаво ти да знаеш корейски и така нататък, което е типично както моята свекърва, която е французойка, която каза, че е много важно за мен да знам добър френски. И аз в един момент се стигна до полуконфликт и тогава съпругът ми каза на майка си, когато ти говориш като нея 4 езика, нали, пак ще коментираме тази тема. Аз, между другото, се изненадах приятно от реакцията на моята свекърва, защото тя не очакваше, че Дамин ще говори и ще разбира корейски. Не знам защо мислеше, че той ще говори най-добре и ще разбира английски и беше решила да се запише на уроци по английски. Тя отказа се, защото й се стори трудно, но все пак беше решила, че тя трябва да научи някакъв език, за да комуникира с него. Което е много мило. Което е сладко, но пък за мен задължително смята, че аз трябва да науча корейски много добре, защото аз съм снахата все пак. Макар, че ние говорим и български, някой път София може да каже нещо на английски на нейната баба и тя пак, нали, се старае да я разбере. Което е миличко. Много, И така може заедно взаимно да се учат. Може да се поправят. Да се поправят. Абсолютно. Учат ли децата допълнителен чужд език в яслата или детската градина или училището? Аз казах за Макс за английски в училище. Да, значи Макс си учи английски в училище. Аз не. Да, то в детската градина. Те са още малки, Но в детската градина при нас имаше опция учител идва. Имат различни видове дейности, занимания и можеш да избереш дали да запишеш детето, нали? Съответно можеш да избереш дали да го запишеш на английски език. Да, по принцип има такава опция, но след като аз съм нейтив, предпочитам аз да й преподавам. Да, и при нас абсолютно същата лично, логика. Просто. Да. Нали, това си е и то, реално погледното е майчин език и на София. Не е само на мен. И предпочитам така иначе аз си говоря на английски, тя да се учи от мен. Аз разбира се съм много отворена за варианта, ако в училището на Макс преподава native учител, аз въобще няма да му преподавам. Аз предпочитам също този вариант. Когато децата започнаха ясла, детска градина или училище, как се приспособиха? Какво беше тяхното ниво на владеене на езика от средата? Тоест, при теб е било френски, при теб е било български, при мен също беше български. При мен стреса беше само, че той просто проговори малко по-късно.
Да, той реално е бил в ясла преди да проговори. Да. Преди да проговори. Когато София тръгна на детска градина, какво беше нейното ниво на български и дали имаше някакъв период на адаптация? Може би около 1 месец, би казал, за адаптация, нали, да почне да ги свърже думите, да са изречения само, да не е само, нали, дай или моля, нали, мерси, такива лесни думички. Горе-долу 1 месец и отне да свикне, вече нали, да ги образува нещата, но преди това имаше вече някакви знания на български, просто не говореше на български толкова, колкото говореше на английски. Ясно. А ти притесняваше ли се за тези неща или не? Не, ще ви кажа защо. Значи тя сестра ми, тя е много по-малка от мене. Тя има 13 години в момента, даже 14. Да. Вау! На 14. И както сме тук в България, нашите говорят само на английски. Тя като тръгна на детска, проговори на български. И покрай нея нямах никакви притеснения, защото видях, че вкъщи се говори само на английски с сестра ми. Тя пак свикна. Пък в моята къща се говори и на английски, и на български. И затова нямах притеснения. Да. Имахте ли някакви въпроси от учителките или притеснения от самите учителки за това, че изведнъж идва дете или в този случай, че детето е от смесено семейство с няколко езика, дали те са се притеснявали учителките? При мен със София не, с сестра ми се сещам, нали, че имаха сега притеснения не са изразили, тогава аз не говорих и български толкова много, така че не знам дали са имали нали, притеснения. Не са говорили нали, с нас, след като в самия район те говорят предимно на български, много малко хора говорят английски. Не са казали, че ги притеснява нещо, но все пак предполагам, че е имало някакви притеснения. Все пак тя говори само на английски с децата и с учителката, но свикна. Ние като бяхме в Корея, всъщност, понеже той Дамин тогава говореше съвсем мъничко, някакви думички и ние мъничко се притеснявахме как ще се адаптира, дали няма да се стресира, като изведнъж тръгне на градина и всички му говорят само на корейски, дали ще може да си каже, защото той беше на 3 години вече достатъчно голям, че му се ходи до тоалетната или че иска вода или нещо такова, но писахме на учителките там. И тук в момента комуникацията е много лесна с апликации, Viber. И им писахме, ето, примерно, ако той каже еди коя си думичка, значи, че му се ходи до тоалетна или че иска водичка, най-важните думички. И другото вече оставихме от само себе си да се случи. Учителките не бяха притеснени нито тук, нито там. Те ни успокояваха, нали, не се притеснявайте, ние си знаеме как да се оправяме с децата. И тук в детската градина имаха деца, които не говорят български и в Корея мисля, че имаха опит. Така че нямаше притеснение. Започваме. Кой ще се представи първи? Аз. Камък, ножица, хартия. Тя ще се представи първа. Искаш ли? Аз. Хайде да изядем, защото ти... Кажи сега, как се казваш? София. София. Така. А на колко си годинки? 6. Лъжеш ли малко? Не. Лъжеш ли малко? Не. Не си ли на 3? И сега правиш 4. Да, като мен е 4. Ето виж, ще направим един друг. Като мен е 4. Аз съм на 4. Sophia, do you speak English? Did you speak English? Look, Damien speaks English. Damien? Damien speaks English. No, I'm Damien. Damien. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Нево. Аз говоря на английски, на корейски и на български. Пак аз се казвам Дами. Пак. А говориш ли корейски? Да. Браво. А как се казва здравей на корейски? Здравей ли? Да. Как се казва на корейски? Корейски ли? Дамин, как казваме здравей на корейски? На корейски ли? Да. Как казваш здравей? Да. Как? Аньон. Това е много лесно. Я кажи на Гери на корейски. Гери, я ела тук. Гери, ела тук. На корейски. На корейски. На корейски ли? Да. Как ще ми кажеш на корейски? Ела тука. Come here. Come here in English. Okay, а на корейски? А на корейски ли?
за сега не знам. Май за сега не знаеш. Добре. Що ме за сега е добре? Това е англо-българо-корейска дружба. Беше. Имахме технологично прекъсване от децата, така че мисля, че можем да продължим темата в някое друго видео, втора част, трета част. Можете и вие да задавате своите въпроси в коментар. Ние ще се постараем да отговорим, като се съберем отново. И като цяло идеята на това видео беше... Се чувствате по-спокойни. Да. Не сте единствени. Има много семейства, които са така, с един родител британец, един родител българин или някакви други държави. И децата ще са добре. Няма какво да се притеснявате, ще са добре. Дори да има такива неща да казват цяло изречение накрая, на другия език да казват думата. Щом го казват и го знаят на един език или на другия, значи разбират какво говорят. И така, няма какво да се притесняват. Да, това е нещо, което обяснявам винаги на моите ученици, че за да разбираме едно изречение, не значи и не трябва да знаем всяка дума. Да. Значи и това е съвсем нормално. Това всъщност е реакцията на нашите малки деца. Те знаят 2-3 думички от изречението, което примерно има 6-7 и веднага се досещат или предполагат за какво става въпрос. Точно така. И това, което често срещам аз като въпрос, дали е проблем, че детето изостава, един вид проговаря по-късно от връстниците или не е на същото ниво създадения език като връстниците си? За мен това не е проблем. Защото те складират всичките думички, всичките езици, всичката граматика на всичките няколко езика, които говорят. Нормално е да проговорят по-късно. Да. Но все някого ще го проговорят този език от средата и езика в къщи и всичките, които се ползват активно, така че няма място за притеснение и според мен е в техен плюс на децата да им говорите на всичките езици. Дали ще е един родител, един език. Друг въпрос, който доста често питат мен лично. Добре, ти като и говориш на английски, а баща и говори на български, няма ли да се обърка така? Да. Значи тя щом знае, вътрешно знае какво значат тези думи. Дори да ги каже двата езика заедно, това не е проблем. Тя знае какво говори, разбира какво говори. Това е въпрос и в един даден момент от мен лично мога да кажа, аз научих български в българска среда само, без никакви уроци и наистина в началото всичко ми беше просто не знае как да си подрежда мислите и така нататък. Но в един даден момент просто нещо штракна и вече ми стана ясно как трябва да говоря, как трябва да образувам изречения и така нататък. Ти си го научила точно като дете. Също като при нашите деца. Аз искам да кажа, че примерно като родител е много по-трудно. Като родител имам предвид от гледна точка на възрастта. За мен беше изключително трудно с френският език. Да, когато минеш определена възраст, доколкото съм чела, около 12 години, 12-13 години, вече мозъкът ти малко по малко започва да възприема езика по друг начин. И при мен също, аз понеже го научих като английския, като бях на 11 и пак в средата без специални уроци или нещо такова, около 6 месеца, може би, аз си мълчах. Казвах здрасти, чао, нищо друго. И моите съученици мислиха, че аз не говоря по принцип или че съм много притеснителна, стеснителна. На следващата година мина лятото. На следващата година не можеха да ми затворят устата. И съответно те бяха в шок, какво стана. Просто в един момент всичко се подреди. Точно, и започваш да говориш. Това е детският начин, докато като си по-голям, ето сега и аз с корейския, трябва ти обяснения, ти си го мислиш и си го превеждаш. Обяснения, преминаваш през чужд език. Примерно за мен френският беше с много сложен вариант, защото аз постоянно преминавах през българския или през английския, за да мога да направя някаква граматическа
граматическа връзка, за да могат да си обяснят нещата. Изключително трудно. Но това е бонус за нашите деца, защото те не си правят никакви анализи, никаква граматика. Те просто слушат, възприемат и произвеждат. И това, което казват е, че когато едно дете научи езика като по-малко, всъщност то се научава не само на езика, ами на логиката, на мисленето на тези хора. Тоест, те приемат логиката на езика, логиката на мисълта. Докато ние като по-големи някак си вече си имаме оформена мисъл, оформена логика и си пречупваме новия чужд език през нашите вече мисли. Както на мен, примерно с френски ми е ужасно трудно. Не мога да разберя защо някои прилагателни са отпред, пред думата, а други са след. И няма обяснение за това. И обяснението е, така е. И за мен това е много трудно. Точно така. Май това беше за сега. Тук са нашето англо-българско момиченце и българо-корейско момченце. Нали, нашето българо-френско момченце е насреща и не е тук. Да казваме чао, Бай-бай! Au revoir! Чао. А на английски? Бай. Айде кажи чао! Чао. Бай! Бай.